кажа. Скъпи ученици, уважаеми колеги, за мен е голямо удоволствие да представя нашите гости от Южна Корея. Ю и Ким. Ясно, точно и конкретно, разбира се, и Су И. Това тяхно гостуване стана изключително импровизирано след едно обаждане от Суми, с което тя изрази желание, и разбира се, ако ние имаме също такова желание, да ни гостуват и млади, талантливи корейски музиканти, които ще представят както традиционна корейска музика, така и тяхната авторска музика. Как се казва състав от двама души? Да. Ду олот. Думата олот е корейска дума, която означава нещо, което няма никакви недостатъци. Тоест всичко е перфектно, всичко е така изключително, така както трябва да бъде. И в разговора, който имаме с се разбрахме именно така. В началото на нашия концерт да имат възможност тези млади, талантливи и красиви представители на Корея да ни запознаят с тяхната музика, с традиционните корейски инструменти. Естествено, вие ако имате някакви въпроси, съм сигурна с удоволствие ще ви отговоря, но аз тук съм си подготвила, защото предоставена ми е една анотация, която с няколко думи ще ви кажа. Гуолот използва традиционни корейски музикални инструменти, за това сме абсолютно сигурни, и една минималистична музика, авторска, както и традиционна музика. Тяхната музика е вдъхновена от делника, от ежедневието и искат да представят емоцията на деня, емоцията на ежедневието. Надявам се, че музиката е език, който няма нужда от превеждане. Всеки в зависимост от своята душевност ще може да възприеме всичко това, което ще ни представят като музика от Корея. Благодаря. Може би няколко думи от мене. Да. Първо, сърдечно благодаря за поканата и тази възможност, което въобще като все едно нещата си се свъртва, защото наистина нямам думи колко сме благодарни и всяка постъпка към училището, когато дойдохме, до всеки момент беше толкова вълнуващо, все едно ни влизаме в някакви приказки. Сега първо представяме музикантите първо и нека те да разказват за себе си няколко думи. Също така ще представим музикални инструменти. Hello. Казвам се Ким Хан Кил. Nice to meet you. Ще ви представим музикални инструменти. Но преди това искам да кажа, и те са възпитати от Корейско национално училище за фолклорни изкуства, точно както вие знаете. Сега, първия. 이 악기는 필이라는 악기입니다. 네, 이 악기는
몸집은 굉장히 국악기 중에서 작지만 큰 소리를 내고 있어서 주 선율을 담당을 하는데요. 한번 이 피리 소리 좀 들어보시면 알 것 같습니다. Този инструмент се казва пили, изработен от бамбук, който съчетава тлъските со и квантетите и се нарича пили. Въпреки че е най-малкия от корейските традиционни инструменти, обаче пили има много силен звук като десибел и за това той играе водеща роля в корейската традиционна музика и отговаря за основната мелодия. Ще чуете за малко от пили. Този инструмент се казва янгъм, т.е. янгъм по принцип в западни европейски страни се казваше чимбало или дълсимър в Европа и англо-американския регион. Един тон, за да има един тон, има 4 струни и затова много е трудно за акордирането. След като се въведе в Корея, разликата е това, сменихме струни с желязни, т.е. железни струни, само това се намира само в Корея. Това е характеристики от другите страни. Тя, според нея, описва като тембра на звука, като мигащи звезди. Дали наистина е така, ще чуете после. 생황이라는 악기입니다. 24개의 관을 이곳에 다 꽂아서 내는 악기인데요. 소리 내는 방법은 아코디언, 반도네온, 하모니카가 있습니다. Този инструмент се казва сенгхванг. Състои се от 24 бамбукови тръби, както ги виждате. И това се свири като, дали ви се чува за бандонеон или хармоника. Носи нещо подобен звук и като техниката е подобна. Този инструмент се казва хегън. Струмен е от копринен. Интересното лък се прави от коса от опашката на коня. И пак е много странно, че
може да се създава всякакви височина тонове само с две инструменти.